грипът е най-широко разпространеното инфекциозно заболяване в световен мащаб, което не губи своята актуалност всяка година, поради това, че имаме сезонни грипни епидемии, ежегодни. Какво е важно? Не бива да бъде подценяван, тъй като грипът не е настинка. Ами грипът е сериозно заболяване на цялия организъм. Той започва остро внезапно. При пълно здраве, много от хората могат да кажат дори деня, в който и минутата са се разболяли, с силно главоболие, с болки по мускули, стави човек, не е работоспособен и разбира се висока температура, доколкото една обикновена настинка, човек може да боледува и на крак. Малки деца, хора над 65 години, хора с подлежащи заболявания, като диабет, бронхиална астма, сърдечно-съдови. Това е сериозно заболяване, което може да даде сериозни последствия с усложнение от страна на различни органи и системи. Особено чести са от страна на белодробната система. Тежки пневмонии, ларинготрахеобронхити, може да се засегне и сърцето с развитие на миокардит. Особено сериозни са усложнението от страна на централната нервна система, менингит и менингоенцефалити, включително със смъртен изход при така наречената група на рисковите контингенти. Тя бива специфична и неспецифична. Специфичната профилактика се провежда с ваксини, с химиотерапевтици, които са специфични противовирусни препарати, действащи на грипните вируси. В световен мащаб се използват две групи противовирусни средства, препоръчени от Световната здравна организация. Това са групата на така наречените М2 инхибитори с основен представител ремантадина, препарат познат още от 1971 година, с който ние имаме опит. И другата група, това разбира се, на невраминидазните инхибитори. Важното е, че те трябва да бъдат назначавани от лекар. Решаващото при лечението е да се започне максимално рано, в първите 48 часа от началото на заболяването. С двете групи противовирусни препарати, които споменах, ремантадина и невраминидазните инхибитори, тъй като те могат да се прилагат както с профилактична, така и с лечебна цел в съответния дозов режим. Антибиотиците не са средствата за лечение на грип. Те се прилагат единствено и само тогава, когато има доказано усложнение, т.е. бактериална инфекция. Имайте предвид, че примерно антибиотиците ги прилагат като антипиретици. Смятат, че всяка една температура изисква приложението на антибиотик. Разбира се, вирусите се лекуват с противовирусни медикаменти. И имаме опита с тях, което е важно. Казах с първата група, много отдавна, имаме от 71 година с ремантадина. И приложението им е показало тяхните ползата и необходимостта наистина да бъдат прилагани в точния момент, т.е. самото начало на инфекцията, за да може да прекъснем веригата и да предотвратим тежкото протичане на заболяването, защото грип е сериозно заболяване и не бива да бъде подценявана. Самия факт, че всяка година има и смъртни случаи, показва, че не бива да бъде подценявана.